Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа една тренировка с ластик. Ластика лично за мен в тая ситуация е най-практичното нещо, с което може да излезете от вас и да тренирате навънка в гората. Вкъщи имам българска турба, дъмбели и така нататък, обаче не мога да ги кача на колелото и да излезна на някоя горска пътека, като в момента е да си направя качествена тренировка за 15-20 минути. Значи тренираме 30 секунди работа, 30 почивка. Ще направя само по 3 серии за мускулна група. По принцип е добре да се правят по 4-5, но ще направя по 3 за всяка група, за да може да видите принципа на тренировка и упражненията. В момента разполагам с 4 метра ластик. В случая този е украински, доста добър, с доста голямо съпротивление. Един от най-трудните ластици, именно за мъже. Но който иска, може да си поръча от интернет да има ластици за жени, за деца и така нататък. Принципа на тренировката е сменям наклоните, високо окачване, ниско окачване, средно окачване и редувам флексори и екстензори. Т.е. ако една серия сгъвам, следващата трябва да разгъвам. Ако в една серия работят бицепси, следващата трябва да работят трицепси. Ако в една работи гръб, следващата трябва да работят гърди. Ще покажа упражнения за бицепс, трицепс, рамена до голяма част и крака. За да не ви губя повече от времето, започвам да действам. Първото упражнение ми е едно от любимите. Имитираме каране на ски, биатлон. Така, станаха 30 секунди, занулявам и пускам 30 секунди почивка. Както виждате, не съм в детска градина, нито в парк, нито в училище. Това си е средна гора. Дойдох до тук с колелото за около час, загрях краката. Сега ще си донаправя тренировката на другите мускулни групи. Края на втората серия и паренето вече се усеща. Оставях се тук долу на един камък от часовника, понеже по-лесно мога да следя дисплея.
Така, това бяха 3 серии разгъвачи мускули. Сега трябва да закача някъде долу ластика, за да направя 3 серии за сгъвачи. В случая ще бъде бицепс брахи. Външната част, понеже захваташе с едно държа чук. Хамър грип. В случая 3 серии са ми малко, затова ще ги увелича по 4 серии на упражнение, тъй като не почивам между самите упражнения. Всъщност аз съм доста адаптиран, аз обичам да тренирам с ластики. Ластика трудно ще ме измори. Просто е грехота да не се възползваме от тая природа, при положение, че психически сме страшно натегнати. Излизайте навънка, намирайте такива места, по един или двама човека най-много и се тренирайте. Последна серия за бицепс.
30 секунди почивка и преминавам към гърди и рамена. За гърди имитираме така познатия на всички от фитнеса флайс, който се прави с дъмбели. Да си преместя таймера. Понеже не почивам между упражненията, тренировката става доста интензивна. Целият съм потен и от носа ми капи. Но продължавам в този дух. Почивам 30 секунди, тъй като това е било за екстензори. Редувам упражнение за флексори. Сега ще натоваря гръбните мускули. Не е добре две упражнения едно след друго, флексори или екстензори,
защото ще се получи натрупване на повече млечна киселина от необходимото и при трениране. Особено ако някой работи 40 секунди работа на 30 почивка или 45 със сигурност. Тук е важно лактите да се изпълните до край. В това положение. Значи, повечето от упражненията, както могат да се изпълняват едновременно издърпване, така може и последователно с едната ръка, после с другата ще ви го покажа и него. Втория вариант дава по-голям обхват на движението, по-дълго движение, докато тук блокират лопатките отзад, тук има по-дълъг ход самата ръка. Не знам дали чувате, това долу е звука от автомобилния поток от Казанлъшко шосе. Тоест тук долу е пътя за Казанлък. Някъде тук долу е римския мост, над който минава блока. Влака. Завоя където е. С ластиците има малък проблем. Намират се трудно. Правилния ластик се намира трудно. Така че ако някой има нужда от съвет, аз мога да го насоча откъде да си купи. Не го правя с някаква търговска цел. Просто за да може да си поръчате необходимия за вас метраж и необходимото съпротивление.
И сега е до момента да покажа нещо, което може би не знаете, обаче с ластик могат да се тренират и краката, които не е желателно да се пропускат. Днеска ви показвам само някакви много, много базови упражнения. Оттам нататък със самия ластик, ви като ако го вземете и пробвате, ще видите, че пред вас се откриват може би до около 10 упражнения, които може да правите постоянно. Може да го вземете в една раничка, както аз. Може да го возите с вас, като ходите на море, като ходите на почивка. Когато сте на работа, ако трябва, нали, ако вече сте големи маняци. Сега ще ви покажа упражнението за крака. Натварва както предната, така и задната част на краката. Това са такива обикновени приклякания. Могат да се правят и много видови напади, подскоци. Ще ви покажа най-обикновеното клякане. Най-важно е да сте стъпали хубаво, петата да контактува с земята и тялото леко виси назад на самия ластик. Ето как става. Thank you.
Така, това беше задължителният минимум. Съответно, това бяха общо физически упражнения. Могат да се направят специално подготвителни за нашия спорт, за джудо. Значи могат да се направят подсечките дзяши барай, соля цурикоми, мурате сионаги, сасая цурикоми аши. Това са 4 техники, които със сигурност могат да се правят. Тъй като записвам видеото за малко по-широк кръг, ще ви кажа, че и базовите общо физически упражнения могат да бъдат много повече от това. Могат да бъдат упражнения за трицепс, могат да бъдат кросфит упражнения и съответно напади. Ще демонстрирам буквално по 3-4-5 пъти от всяко, за да придобиете представа. След това, като си купите ластик, ако нали сте решили да го направите, ластика също трябва да отбележа, че има значение дължината. Като цяло по-дългия ластик дава по-големи възможности. Винаги може да го навиете на ръцете, ако нямате място зад вас или ако искате да ви е по-трудно. И другото, което е околната среда, самата температура оказва страхотно влияние. Значи зимата ластичните, като цяло тия каучукови изделия са по-живави, по-трудни, лятото става доста по-еластични. И може да се съобразявате също колко напред да отидете, колко назад да изтеглите, с това нещо също увеличавате самото съпротивление. Набързо показвам някои упражнения, които аз сега бих направил, примерно ако искам да тренирам малко повече. Ето това е банално кросфит упражнение. Ето един трицепс, който така обичаме да правим във фитнеса, само че на закрито и с уреди. Перфектно натоварване за трицепс. Могат също да се хванат двата края на ластика, ако се чувствате по-заякнали, и да се изпълняват само с една ръка упражнението. И съответно някои така относително банални напади. Страничен напад. Е това е, приятели. С това мисля да спирам за днес видеото. До вечера по всяка вероятност ще направя една такава кратка тренировка с Bulgarian Back, дъмбели, лице и опори и така нататък. Чао!